Давай, бързо! Движи! Дай! Стоп! Мирно! Започни! Ситуацията не е никак смешна, ситуацията е много сериозна. Червеното гърло е забелязвано тук, край езерото Ариана. Трябва без много шум, лекичко, тихичко да го хванем, ликвидираме и освободим София от този плазмодий. Ясно? Да, сър! Ей, виж какво стана! Пчелата майка до кошера, червеното гърло е забелязано точно на 12 часа. От така! Тръгваме! Бро, полицай на земята, имаме нужда от спешно подкрепление. Повтарям, имаме нужда от спешно подкрепление. Спокойно, задържане. Как ще коментирате арестуването на червеното гърло? Добре, че го хванахте, то много проблеми създаваше. Добре, че сте го хванали, ако знаете само колко ядове ми е създавал. Спукана ти работата, червено гърло, спукана е. Никой не може да излъже прополицията, отиваш на топло, моето момче. На топло. Не се притеснявай, не беремет, отново ще летиш, просто ще се въртиш в кръг. Нищо, има пчелички и с по едно крило, има и с половин крило. И малко мед. И пчело, момиче.